Явно на 15 години желанието за пътешествия значително нараства. Може би по тази причина рождениците бяха решили да нарекат себе си авиокомпания ново поколение и да заведат своите гости на екзотично пътуване с луксозен самолет до най-различни интересни дестинации из целия свят. От Русия през Израел, Испания, Италия до джунглите на Африка. Впечатление направиха както добре подбраните градове за това необикновено пътуване, така и прекрасните костюми на децата, с които те с удоволствие танцуваха. Развитието на техните таланти е един от приоритетите на детската градина в последните години. Ако възпитаваш детето в подходящия за него път отрано, то няма да се отклони от него, дори когато остарее. Ние вярваме в това, защото Библията го казва. На седмия ден Бог се почина от своите дела. Хайде и ние да се почиваме! Това, което правим, ежедневно имаме библейски уроци. Винаги започваме денят с молитва и с четене на детската Библия. Също така използваме много други помощни средства за библейско обучение. Много добри учителки, преподаваха много добре и бяха много мили с нас. Разни неща правихме, много интересни. Разни неща, учихме уроци, към тях правихме апликации и беше много хубаво. Явно истински посветените преподавателки в екипажа на ново поколение съвсем заслужено получиха неспирни аплодисменти. Награда за обичта, която даряват на своите възпитаници. Обич, която и малките след това трябва да се научат да споделят, като правят добрини на хора в затруднено положение. Благотворителност означава да се грижиш за другите, които няма какво да ядат и какво да облекат, да ги обичаш. Това да посещаваме старчески дом за възрастни хора с зрителни проблеми или домове за деца лишени от родителска грижа е един от начините да възпитаме децата да бъдат милосърдни. Да знаят, че има хора, които наистина са нещастни, хора, които се нуждаят от подкрепа и ние се опитваме да ги възпитаме в това. Те да бъдат готови да дават време, да дават любов, да дават даже от личните си спестени средства. В тези посещения децата често изнасят кратки представления, а както сами се убедихме на празничния концерт, това е прекрасен подарък, защото носи много настроение. А може би заради тази тяхна милост Бог отваря врати към едно също така предизвикателно ново начало. От 15 септември стартира начално училище ново поколение. Така че това, за което си мечтая, това училище е наистина да стартира с един добър старт и през годините да се утвърди и да добие същия имидж, който има детска градина ново поколение.